но сърцето ми е лед. Пред вратата стадо чака по-добри от теб. Ще се върнеш, ще ми паднеш, ще се тръскаш и ревеш. Знай тогава ще те пратя джанки да пасеш. Топа овца, топа овца, топа овца. Била си и оставаш така, топа овца. Топа овца, топа овца. Била си и оставаш така. Била си и оставаш така, овца, тъпа овца, тъпа овца. И като набечихме прави историята, веднага сещам за македонската история. Господин Рачков, тя е непредсказуема и, както знаем, крие безброй изненади. Тъй като разкриха пряката връзка между Македония и Господ, Те са така? македонските изследователи започнаха да дълбаят и в праисторията. Вижте как македонският учен Василийов разчете няколко резки върху камък от преди 77 хиляди години. Да биде по-ясно, нели, овака ќе ги спореда. Значи овдека имаме зта и почнуваме со нун, со а и така натаму се до крај можеме да прочитаме. Ако е ова цела таа лигатура на името Македонија, тогаш овдека можеме да прочитаме од десно кон лево Македонија. Така си и мислех. Какво друго ще прочитат? Но нека да чуем все пак необоримите доказателства на учения. Значи има нешто што е многу интересно. Е и Д. Предпоставяме дека се друго може да биде, нели, погрешно. Меѓутоа, ето, Д-то и О-то, кои се наоѓаат како составен дел на именката Македонија, тогаш ова е апсолутно точно, а тоа можеме да го видиме баш кај што... Аз пак абсолютно точно разчитам само локо. Да не говорим, че това на мен ми прилича на отпечатък от праисторическа риба. Чига, бе? А защо това да не е камъка, на който някой праисторически плейбой си е отбелязал бройките, да речем? Не, сигурно. Но, все пак, скъпи приятели, нека да се върне на професора и на неговия патриотичен порив. Е дешифрирано името Македонија со старост од 77.000 години. Значи, ние, како македонци, треба да бидеме горди што нашето име, нашата цивилизација, нашата писмена традиција има палеолитски континуитет најмалку 77.000 години. Не знаеш, че кирилицата съществува преди 77.000 години. Дешифрирано името Македонија со старост од 77.000 години. Струва ми се, че този учен и надписа Холивуд ще разчете като Македония. Знаеш ли, като се гледа внимателно в тая табела, прочитам и зачитам името Васил Василевски Зуйков. Така. Зуйков ясно ми излиза. Да ви кажеш, че от преди 77.000 години и све уредо. Нека се гледам как изглеждаш, може и да. Добре, няма спечатен повече с тебе. Време. Време се